бяха под едно дърво на сянка. Двама влюбени се спряха, той местенце, щом избраха. Това е място безопасно, местенце чудно и прекрасно. Тъй любовника и рече, и сакото си съвлече. А той се казваше Иленка, бе чудно хубава студентка. И тя започна да го учи как бялата игра да смучи. А той не беше с много малък, голям, червен и много сладък, с котешка глава червена. Тя стигаше му до корема.